Добре. Помагам. Къде ни е това? Мале, мапа е толкова квадратен. Уау. Това е на... Тия дървета дали не се пукат в момента. Пацо? Уникално. Пацо, виж ли на дели генерали? Къде? Тук виж ли как се минава? Как се ротетва през това дърво? Гледаш ли е така? Се шуя съм. Какво? Не могат... Виж ли е тук мини? Просто виж е тук. Има хора. Има човек, ела. Има човек долу. Да. Там. Не. Чакайте, че аз не го виждам. Кой се? Де! 24 надолу. Кой сте вие, бе, човек? 28 метра, там. Аааа! Беги далеч. Тарахни хилът. Слушай се го. Кракнат, 3 слайд. На този рак. Бяга. Дори ще ни погледне, бе. Има ли метки екстра? 20 лайт, 50 лайт. Найс. Охо метките. Дедет. Найс, бе. Последния сол. Къде е бодито? Маля, аз показах. Пацо, ти какво каза? Да, верно. Да. Катани ще играем или маски? Той стои тук. Няма маска. Маха метки да ти. Не, остави ги метки. Друг тим от планината. Да, върни се вече. Дец, ръчкат ме. Ръчкат ме, момчета. Трябва да дойдеш насам. Дец съм. Какво? Трета зона? Трябва да ми игра, не трябва да взима финиша, не трябва да взима. Как е? Това е соло, това е солото, което ме стреля, това е проблема. Да. Това е солото, не може да прете и да бие такъв демидж. Не. Това не е соло, Данчо. Данчо, ела нагоре. Трябва да ресиш. Ела насам, Данчо, ела назад. Те се файтват и в зона. Бах ти раковите клетки. Добре, брат. Там има метки до много. Много метки до Много метки да има, да. О, мисля, че се стронахме всичко. Аз имам 5 минута и 2 бига. 4 минути и 2 бега. Много хора могат да Ракаме на толкова биг. метките. Не дай ми минути, спити ми 2 минути, Ники. Много е фри там, безплатно е там, безплатно. Къде? Давайте. Дай ти мини, нали искаш? Какво съм направил? Чувствах я Пацо. Извиня. Ма Какво пусна ли? маска? На Ник е това. Маска. А това вече не е моя маска. Да. Давайте направя. Там ако пълна ми... Аз много съм макс. Значи нещо ми смяташ половете ли? Добре, гледай се какъв пулк, това ще опра. Там плуват, фул деца. Аз съм И пак мога. 3-2-3-3-5 съм аз вече. Трябва да... Вау, какво става, бе? Какво фарми кракнат? Какво правиш ти, бе, Сладур? Зад вас ще ви. Не, да се хваташ, да се хваташ. Там аз горе мога Виж ли как са, леле, какви са ракове? Мале, колко да... 20 лайт! Дедет! Найс. Хай играят. Ма те оттам хай не може да играят, да ходим early zone. Да, може. Ние сме маркани сме всички. Там има едни. Ако се стригна пред Пацо, ние ще трябва после маска направи. Да, спускам се тебе. Мале, някой ми беше до бокса. Някой ти спрева бокс. Да, видях. Алфан биг. Още на маска на това. И аз попам бекич. На маска просто навътре, по-навътре да я вкараме. Браво, да, давайте. По-навътре да я вкараме, колко сме. Вътре съм аз, точно. Тук има лут. Баспет как, дедет. Елате на мен, бързо. Чу. Боди има на мен, боди. Маска има. Има много работа. Патрони вземка ми трябват. Много е да не пикъпна. Къде са? 3 метки да. Някой да вземе бига, вземе 3 метки. Имам 30 патрона за това за М. Сме заедно. Тук горе съм нещо.
Тук мисля, че има хора на нашите билдове, май. Да, лата, виж тук, спрей. Не, тук се пребем, ата надолу, ата надолу. Не, тук не пълна зона. А дайте им патрони, вземем, че имам 3. Вау. Колко имаш? Да, да, 70. аз отивам да взема катаната, между това ще играя катан. Не, или може да. Вече Тази играя. маска е стри, бе, брат. 26. Имаше много метал качери там. Има всичко си. 5-1, 5-1, Крака кого е тук един. Ето кой е крак. Не, нищо. Трябва ми аз. Трахваме ерли. Пускай маска, бързо. Моля, фронтал. Някой ще умре рак. Не трябваше. Фулпис. Аз съм лоу. Дед. Трябваше. Фул нова маска. Тофа меткит? Няма много мат. Никъде си. Лоу. Стой там за сега, не знам. Той, че един там тук. Колна, стой, един. Ще паднеш. Е там, гледай. 30. Не! Пацо глямка. Чувам На тебе съм. Найс. Играм макс. Тук тарфаме го. Макс на го. Да, аз съм 205. Аз съм 5-2-4. Полувак, 205, 205. Бака. О, нагоре май. 2-0-5. Ето ти малко дълго. Давайте. Аз отзад Ай, тук ще трябва да играем някакви маски. Мога да играем маски, да. Нагоре. Ако конектнем за това, мога да взем хай. Те ще го взема. Влизам някак. Тук под нас. Трябва да пуснете някакви маски направи. Внимайте, че има лънспа тук. Не виждам от марковете къде са. Хай, мога да взем хай. Майната скочи с това. Не мога да взем хай, май. Не, мисля, че мога да взем хай. Не може да. Някой бях Взем за качите нагоре. Качите нагоре. Има ли хай? Няма хай. Взем хай. Да, Така, ще ме... Дой! Дете, някакъв дете! Найс! Много е, това беше най-доброто кемистри на света. Златно. Найс, качете се нагоре. Върля маска. Не ми пусна. Не, ти си горе, мац ми трябва, хармац. 400 дърва имам. Мам метал да. И ще ви играят. Ара да, брат. Играя. Ето ви кардмац, ето ви 400 метал. Порвам Гледайте го, бика. гледайте за 5 кила. минути. Или пак си, ако ще ти тарпа, аз ще гледам за кил, бе. Да, гледайте. Аз съм много мац. Каква имка си, Пацо, каква имка си? Синя. 30. Аз се за малко надолу. Чакай, тук оставихте много мац, Пацо, тук има много Върне мац. се. Да, къде? Ето. Аз не мога да взема цели. Много метал има. Имам 2 метки, които могат да си играят. Къде е пула? Не виждам пула. Тук, 45-75. Аз съм Напред. 30 дърво съм аз. И аз съм Не, 10. лата отгоре. До аз играл още по-хайде. 30 крак, деде. Найс. 8 кила, поръчам не ни трябват повече кила. Пацо, ела да ти дам метки, бе. 2 метки, бе. 2 метки, да. Не, играта се прави. 2 метки, да, Пацо. Не ми трябват някакво да. Ети, аз слизам долу, все пак ги вземам. Давай. Един не видим медалон. О, той не видим, верно. 45. Верно ли? Аз те лъжа, брат. Играхай. Чакай, ще излезе. Тук е. Играхай аз. Не. Лукай се. 100? Най-знам, че